Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Марто, а вие сте с канала Smart Advisor. Всички обичаме апетитна пържена храна, но за жалост тя не винаги е здравословна. Предполагам, че здравословното и същевременно бързо готвене от мода се превърна в необходимо за голяма част от нас. От видеото за Philips HD 9867/90 с екипа забелязахме, че вашия интерес е силно насочен към здравословното готвене и за това днес ще ви представим уред от по-бюджетен клас, изпълняващ същата функция. Устройството е на бранда Ronson. Китайска, но широко разпространена и изпитана по нашите ширини. Уредът е Airfryer Ronson модел R2835, а цената му варира средно между 100-180 лева грубо. Това съм сигурен, че ще ви привлече вниманието и очаквате тест. Такъв ще има, но нека все пак да внесем яснота по отношение на техническите данни и функции на продукта. Уредът е с мощност от 1500 вата и по думите на производителя предлага дълбоко пържене за до 80% по-ниско съдържание на мазнини. Контейнерът е подвижен с обем от 6 литра. Незавършващо покритие, като според нашите впечатления е по-лесен за ръчна поддръжка в сравнение с Philips HD 9867/90, чиято цена е по-висока. По-лесната поддръжка се дължи на това, че Ronson има само контейнер и редуктор на мазнините, който не е в непосредствена близост до дъното на контейнера, за разлика от Philips, който е с мрежеста кошница, а редуктор ляга плътно на дъното. Продължаваме с използването и работа на програмите. Това, което забелязваме веднага, е интуитивното описание за съответните програми на капака на уреда. Той разполага с 12 програми, настройка на температурата на готвене от 80 и стига до 200 градуса. Има регулируем 60-минутен таймер, който изключва устройството след зададеното време за готвене и издава звуков сигнал. На пръв поглед може да забележите 12 програми на уреда, които са както следва: размразяване, пържени картофи френски стил, пилешки крилца, програма за приготвяне на пица, риба, ядки, скариди, царевица, пържола, сладкиши, зеленчуци, картофи като печени. Разликата между програмите е във времето на готвене и температурата, която е предварително програмирана. Добро впечатление прави и програмата за размразяване на продукти. Както знаем, много от любителите на здравословния начин на живот се опитват да избягват или изцяло са изхвърлили микровълновите уреди от дома си. При тази функция на уреда за сравнително бързо време бихте могли да размразите храната си на температура от 80 градуса, а излишната вода отново се събира в дъното на контейнера. Функцията за самостоятелна настройка на времето и температурата на готвене би ви позволила да приготвите и други ваши любими ястия, но за някои от тях е възможно да си закупите допълнителни аксесуари, например силиконова форма за печене, която не е включена в комплекта. Посредством нея бихте могли да приготвите и по-течни ястия, сладкиши или зеленчукови ястия и мъфини. Можем да продължим с приказките, но съм сигурен, че очаквате теста. При направените тестове ни направи впечатление, че уредът зарежда с около 2 минути по-малко спрямо зададените указания върху него. Наш съвет е да експериментирате и запомните кои са оптималните за вас настройки, като време и температура на готвене, или да следвате рецептата, по която готвите. Тук е моментът да отбележим, че фраят не предлага само приготвяне на хрупкава и вкусна храна, която да се доближава до пържената такава. С програмата за пица може да приготвите различни тестени ястия, като пица или брускети за вас и вашите гости. С програмата за месо може да направите бързо, вкусна и сочна пържола без излишна мазнина. Симулира ефекта на скара, тъй като излишната мазнина се отсежда на дъното на контейнера. Резултатът е добре изпечена пържола, без дим в кухнята и недоволни съседи, тропащи на вратата. За да можем да бъдем обективни, ще повторим теста, който направихме с Philips HD 9867/90. Ще приготвим пилешки крилца и булчета, както и пържени картофи, бланширани и домашни.
След като приготвихме менюто от видеото горе във ъгъла, останахме с добро впечатление, но и с забележки. Пилешките продукти не бяха хрупкави, но въпреки това бяха сочни. Според вкуса на наш гост са били недопечени, затова не искаме да сме категорични, тъй като всеки има собствен вкус. Картофите, както бланшираните, така и прясно нарязаните, не се получиха добре и след повторен тест с бланшираните стигнахме до заключение, че им трябват поне още 10 минути печене, за да станат перфектни. За пресните картофи резултатът беше като при продукта на Philips. Имаха вкус на печено варени. Хареса ни възможността за отложен старт, взимайки по внимание цената на продукта. Максималното време, за което може да отложите готвенето, е 24 часа. При избор на подходяща рецепта бихте могли да разчитате на топло ястие веднага след ставане от сън или след като се приберете от работа. Тук трябва да отбележим, че може би не би било удачно при избор на тази функция да се избират рецепти със съдържание на риба, месо и яйца, поради опасността от ферментация, която може да доведе до хранително натравяне. Програмата би била по-подходяща за зеленчукови ястия и замразени продукти. Като малък недостатък бихме могли да отбележим сравнително слабия звуков сигнал на уреда след приключване на работа. Затова проверяйте фраера периодично. Производителя препоръчва, което и ние оставихме по време на тестовете, разбъркването на храната по средата на цикъл на готвене. 6-литровата кошница позволява това да става сравнително бързо и удобно, без да се притеснявате от разсипването на храната или да се изгорите. Нека консултирана забележка. Тъй като в уреда няма фабрична кошничка с мрежа, както е при Philips, при прехвърлянето на вече готовата храна в съд, за сервиране трябва да се използва прибор, защото рискувате с обръщането на кошница да изсипате събрат с излишна мазнина. Добро впечатление ни направи бързата терморегулация на контейнера. Рязкото темпериране на материала, което може да се стои в директното накисане, в студена вода след използването не се препоръчва от производителя. За сметка на това съдът и редукторът на мазнината успява да изстигнат сравнително бързо след употреба. Това беше от нас, скъпи приятели. Надяваме се видеото да ви било полезно и отново ви съветваме да експериментирате с уреда. Ще се радваме да дадете отзиви от вашите опити, които ще помогнат и на другите зрители. Аз бях Денис, до скоро!